Привет на всички чеки с пренапрегнати китки. Днес ще ви покажем няколко упражнения, които да отпуснат болката в китките и да ви увеличат малко обема на движение. Това също така важи и за хора, които просто тренират малко повече бицепс и не се ангажират достатъчно добре китките и са застанали в тази позиция. Също така и за... Да, или много цъкат. И аз съм геймърче, само че внимавам с тези неща. Какво ще направим сега? Взимаме си едно купче, може и на земя да го изпълним самото упражнение и са ни нужни само дланите и нашето собствено тегло. Първото, което искаме, заставаме в тази опора на длани. Както виждате, лактите са изцяло изпълнати. Не искаме да пренапрягаме допълнително рамото, т.е. то да изкача напред. Не искаме и да сгъваме в китките. Така, заставаме в тази изцяло изправена позиция и от тук, вижте само самото въртене, искаме вътрешната част, т.е. ето тази, да е завъртяна в посока на нашите пръсти. Така, от тук започваме постепенно да отпускаме напред. Защо го правим това? Това е вид стречинг, първото упражнение, което ще ви покажем, за да отпуснем самото напрежение, самата стегнатост на мускула. Ако сте работили в изометрична позиция за бицепсата, не сте мърдали от ето това положение и сте се пренапрегнали, се нуждаете от малко стречинг да го разпънете този локум. Така, ако това не ви е достатъчно приятно или пък не ви стига, защото работим само върху мускулите, сега ще ви покажем как да засегнем даже и ставните сегменти. Просто си взимате един ластик. Така, откъде ще дойде този ластик и каква ни е позицията? Заставаме в коляна опора. Ластика, както виждате, сме го прекарали през пейката, така че да има някаква резистенция, да има някаква опора. От тук слагаме го на нивото на китката и просто започваме да отпускаме напред. Защо го правим това и защо ни е нужен този ластик? Понеже по този начин, дай си другата ръка за момент, правим нещо наречено дистракция. Тоест, хващаме двата ставни сегмента, ето го единия, това вече ви е предмишницата и тук вече са костите на китката. Раздалечаваме ги. От тук просто раздалечаваме ставните сегменти. Добавяме малко повече движение към тях. Това може да ви се направи принцип по време на рехабилитация от някой терапевт. Ето така. Хоп, хоп. Или пък да го направите с ластик самостоятелно в къщи или в фитнеса. Нещата, за които трябва да внимаваме, разбира се, пак по същия начин искаме тази част да е завъртяна напред, за да няма излишно напрягане, да запазим изцяло права гънката на лакътя и рамото да не се пренапряга нагоре, защото в крайна сметка работим за китка. Така, махаме го това упражнение, ластика го захвърляме, вземаме си някаква дирачка, 1, 2, 3, 10, 15, 30 кг, ако трябва, ако не ви стига. И от тук ще направим едно двойно упражнение. Защо двойно? Защото сме фенове на Нескафе, те имат 2 фено, имат 3 фено и защото това е и силово и стречинг упражнение. Първото, на което искаме да наблегнем, само китката изваждаме, само китката. Това означава, че заставаме на ръба на дланта. От тук предмишницата е изцяло фиксирана. Не искаме да е вдигната, не искаме да е завъртяна настрани, искаме да е в ето тази права позиция. Изправете се вие самите, не се накланяйте допълнително, за да не си създавате още проблеми и по този начин започваме да вдигаме от китката. На какво трябва да наблегнем? Това въртене на страни, най-вероятно ще се изкушите да го направите, забравете го. Ако ви е тежка тежестта, просто си вземете по-малка, искаме едно праволинейно движение, с което да наблегнем малко на мускулатурата на предмишницата и от тук да отпускаме надолу. Пускаме, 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 както виждате, пръстите се разгъват. Искаме обаче да останат в стегнато положение, така че да не изпуснете тежестта. От тук, ако усетите, че имате още обем на движение, което може да достигнете, просто да натиснете дали тежестта, дали китката, няма значение. Искаме да увеличим обема на движение и допълнително да разтегнем мускулната и съединителната тъкан, с което да получите някакво облекчение по време на самото упражнение. Така, това ни бяха основните упражнения за китка. Сега ще ви покажем само още едно последно и по какъв начин може да го направите. То включва и малко раменния комплекс. Така, заставаме в ето тази опора. Както виждате, дланта вече е плотно залепена за земята. От тук какво искаме да направим? Да тръгнем леко напред, без да се изкривяваме допълнително. Позицията е същата. Предната част сочи към камерата. В нашия случай рамото е прибрано. И от тук просто започваме да вкарваме лека ротация. Това може да стане чрез завъртане на тялото, както виждате в момента, никто адски много се е улеснил, вместо да си включвате рамото, гърба и по този начин да се усуквате и да се причинявате болка. Така че представете си, че вие сте една коркова тапа, трябва ви някакъв винт или нещо и да се завъртите на макс. Вие сте едно шише с вино, което трябва да бъде отворено, за да може да бъде изпито. Независимо дали розе, бяло, червено или каквото и да е друго. Адски приятно е. Това е едно от упражненията, между другото, което малко модифицирано върши работа също така и за тенис и голф лакът. Ако не сте го гледали този клип, има го в Facebook и YouTube страницата ни.
Кога мога пак? Чекихте. Може да справите колкото искате, просто нали, да има някаква определена бройка, пак да включва китката, ама няма натоварвайте твърде много. Следващия път.